السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. В името на Аллах, всемилостивия, милосърдния. Урок номер 11. Подготовка за намаза. Външни фарзове. В предишния урок научихме какво е намаз. А в днешния урок ще научим кои са външните фарзове на намаза. Или по-точно казано, как да се подготвим за намаза. Външните фарзове на намаза са нещата, които задължително трябва да направим, преди да започнем да се кланяме. Те ни дават възможност психически и физически да се подготвим за намаза. Сега ще разгледаме всички външни фарзове на намаза. Както знаем и от предишните уроци, намазът е ибадет, който изисква от нас да вземем абдест. Абдестът е първият от външните фарзове на намаза. Тук трябва да направим пояснение, че ако нямаме гусюл абдест, е необходимо да вземем гусюл. Ако по някаква причина нямаме вода при нас, тогава ние трябва да направим теемум абдест. Второто нещо, което трябва да направим преди да се кланяме, това е да почистим тялото, дрехите и мястото, където ще се кланяме. Ако по нашите дрехи има някаква мръсотия, да речем кръв, гной или пък урина, то тогава ние не можем да се кланяме с тези дрехи. По същия начин е и мястото, където ще се кланяме. Ако то е мръсно, ние няма как да се кланяме на това място. Третата част от подготовката за намаза е покриване на определени части от тялото. Мъжете задължително трябва да покрият тялото си от корема до коленете, а жените цялото си тяло, освен ръцете, лицето и краката до глезените. Четвъртото нещо, с което се съобразяваме преди да се кланяме, е изчакване на определеното време за всеки намаз. Петкратният намаз има определено време, което се кланя, и не може да се кланяме извън това време. Петото нещо, което правим преди започването на намаза, е обръщане към Кябе, къбле. Извършвайки намаза, ние трябва да бъдем обърнати към Кябе. Ако се обърнем в друга посока, то намазът ни не се приема. И шестото нещо, което правим непосредствено преди започването на намаза, е ниет, да възнамерим. В ниете трябва да се упомене кой намаз точно ще кланяме. След като сме изпълнили всички тези условия, тогава вече можем да пристъпим към намаза. И сега да обобщим. Външните фарзове на намаза са нещата, които трябва задължително да направим преди да се кланяме. Външните фарзове на намаза са 6 на брой. Абдест, почистване на тялото, дрехите и мястото, където ще се кланяме. Покриване на определени части от тялото. Изчакване на точното време. Обръщане към Кябе и ниет. Благодарим ви за вниманието. Очаквайте и урок номер 12. Еселяму алейкум ва рахметуллахи ва баракатух.